Добър ден. Законна държава. Така? България. Да. Неделя. Какво? Работ не работи, завтра шини. Ама тук къщите ви не трябва да ги има, бе, хора. Братко! Свали си ръката. Понеделник, петак. Свали си ръката. Понеделник, Свали си ръката. понеделник, Обирай петак. руки. Обирай руки. Пошел нахуй. Знаешь такое слово? Прекарайте. Обирай Полиция, руки. полиция. Законна държава. Ти не си законен тук. Държавата и за тебе. Скажи мне, законна държава за шум. Какъв е проблем? Законна държава за шум България. На български можеш ли да го? Избежали, Можеш. приехали в друго Кога, на другую войну. кога ще ходите в Украина? Кога ще се прибирате в Украина? На държава България за шум. Виждате сега на гласа на украинците и сега ще я видите на... Ще я видите сега нагледно. Законна България за шум. Неделя. Закон, соблюдайте закон. Почему хора не соблюдают закон в България? Закона за шум е Да, неделя. За неделя. Скажи, пожалуйста. 2 до 4 няма право да. Суббота, но не неделя. Тук няма къщи. Няма къщи тук. Тук няма къщи. Закон не за къщи, закон Няма къща за тук. цяла държава. Ти откъде излезете? Откъде излезе? От незаконната къща ли излезе? Къде е той? Къде е той? Къде? Къде се намира? Покажи ни. Покажи ни. Айде да отидем да ми покажеш. Къде ти е законният А ти апартамент? кой такой? Я с полицией разговариваю, не с Да. теб. Аз също мога да разбера. Махни се Аз отсюда. защо да се Махай маха? се, я не Ти се те маха от разговарям. България. Ти се маха от България. Я не с теб Азовец ли си? разговарям. Азовец ли си? Кажи. Да. Азовец Казай ли си? тебе Кажи. хуй, Да. може. Кажи азовец ли си? Ти ще Отговори. вот. Не бе, кажи Истински отговор. луд. Защо идваш да се караш? Какого тук? азовец? Защо Братко, идваш? какого Защо азовец? идваш да се караш? Ты нормальный човек? Да, аз съм нормален. Я искам. Покажи документы за работа на неделю. Покажи документ за работа на неделю. То министър, Покажи документ, аз тут жив, мне шум. Какво търсите в България? Дай заявление напиши. Господин украинец, какво търсите в България? За шум и работа Нагнетяваме на неделю. напрежение. Ще опитаме два въпроса. Я искам да напишу скарга. Скарга, как по-български. Може в пето район да отиде. Давай. Не давам тебе. С тебе давай. Не, аз съм друга работа. Ти ударни работи на България. Искам да Аз имам напишу други жалоба. ангажименти тук. Споделяйте хора, това е важно. Споделяйте в страници, групи и профили. Това е много важно, хора. Искам по закону. Какъв? В Украина ли сме? Не можеш. Разбра, да. Отиди в пето район, като ще спекам. А кой таков си тебе? Кой? Аз знам кой е. Кой е таков? Не знам кой е. Аз съм гражданин на България. Ти българин ли си? Не. Аз съм в моята си държава. Ти си в работи на България. ти си в моята Плащаш държава. данъци, Какво плащаш работиш? налоги. Къде работиш? Ти кой таков? Кажи къде работиш? Къде работите? Къде работите? Да, питам. Я искам Къде в работите? България по Да, закона. да. Неделя, Аз съм българин и съм в собствената си неделя, държава. няма Ти си шум, гост тук. няма шум. Вие сте гост тук. Господин украинец, вие сте гост тук. Гората, къде бяхте, бе? Година и половина, като трябва да си гората. Братко, а що постой? Така. Чакай. Да не правим по За хули. Ами фащайте го и го махайте, бе. Фащайте го и махайте. Аз ли да го махна? Аз ли да го махна? Почему не махаете? Да оставам телефона, аз да го махна, ако вие не можете. Не, няма напрежение. Споделете в профили, страници и групи. Видяхте безграничната наглост на тези украинци. Видяхте безграничната мръсна долна наглост. Така, въпросът, който беше зададен към мене е кой съм аз. Аз съм българин, роден в България, живял в България и продължавам да живея в България. Той е украинец, гост на България и има наглостта да ми казва на мене, аз да се махам. 6 години. Плащу данъци, не взима никаква помощ в България. Истински плащу данъци. Как се казвате вие? Как се казвате вие? Кажу как ти. Как се Маймун. казвате? Ти си маймун? Как се казвате? Какво е името? В България незаконни постройки. Има много българи, которые ми казват, тут половин България надо махнуть за незаконни постройки. Ну, вот эти партии работят. Аз не воен, аз работник, который плащу данъци, плащу всички осигуровки. Какви данъци си платил? На българската държава какви данъци си платил? Защо лъжиш служителите? На българската държава нямаше една стотинка платена. Плащаш на Куп Корпорейшн. На българската държава нямате една стотинка. Да. Аз не съм. Как се казвате? Как се казвате? В коя компания работите? Да го питам, нека да каже. Не бе, не се караме. Не се караме. В коя компания го работите?
Как се казвате, господине? Дети. Господине, как се казвате? Как се казвате, господине? Сега не са все на напрежение. Не, бе, няма напрежение, разбира се. Това са въпроси, които всеки един българин трябва да задава към тях. И сега, за да станем малко по-подробни, ще се наложи да поразговаряме в друг тон. Така, внимавайте всички сега. Сега, господа служители на реда, аз съм общински съветник Светослав Тодоров Йорданов. Идвам тук в качеството си на общински съветник. Благодаря ви. Сега, господин, аз съм общински съветник и съм тук в качеството си на общински съветник. Питахте кой съм аз. Отговарям ви. Вие кой сте? Отговорете. Ето, това съм аз. Светослав Теодор Йорданов. Точно така. Добре. Отговорете, моля, вие кой сте? Как се казвате? Отговорете, моля. Служителите на реда ще установите ли самоличността му? Да, могу показать. Може с мене пройти, покажу самоличност. Установете, моля, установете самоличността му. Могу показать свою самоличность. Установете, моля, самоличността му. Искаме да знаем кой е този човек. Без того моему. Тебе могу. Ну, без него. Да, идем. И с мен ли ще минете? Няма как. Кто пречи за мен? Можеш ли омахнути? Ти Не, ми покажу, а он не. не ви пред. Не. Така, аз трябва да се убедя, че вие сте му установили самоличността. Приберите до човека Така, и аз покажу. сега слушайте, господин, и към вас. Държавните органи, стопанските и обществени организации са длъжни да оказват съдействие на общинския съветник. Така, член 33 алинея 4 от ЗМСМА. Така че, моля ви, не ме спирайте. Така, благодаря ви за съдействието. Така, крайно време е да установим самоличността на този нагъл украинец. Споделяйте лайфа в профили, страници и групи. Нека всички да видят тези така добре поканените и тяхната безгранична наглост. Той може да снима. Не. Чухте ли? Има такъв закон. Чухте ли? Няма такъв закон. Има. Ще се научиш. Не дей да ми цитираш украински закони. Цитирай българските закони, господин украинецо. Аз искам защита от човек. Можеш ли? В момента... Аз съм на достатъчно. Така. Сега чухте ли? Украинец е искал защита от мене, защото е на 3 метра от мен. Ти азовец ли си? От Азов ли си? Азов ли си? Кажи. Я честный българин, который работает... Не ме приближай. Къде работиш? Къде работите? Къде работите? Така. Да видим сега господин украинеца има ли въобще лична карта и въобще самоличност. Уважаеми, ще разкажа. Кой идеш за мен? Аз съм длъжен да се уверя в това нещо. Не дей да ми пречиш да си върша работата. Не ми пречете да си върша работата. Да, пречите ми. Пречите ми да си върша работата. Сега в момента на нас ни пречите, когато в смисъл става ескалация. Останете малко настрани, ще ви... Да, аз съм настрани, както виждате. Нормально ли отзови? Без квалификации. Защо не отговаряте? Без квалификации. Аз стоя на страна, както виждате, аз съм достатъчно на страна. Ма разбира се, че аз искам да се убедя, че сте установили самоличността на този господин. Смятате, че ще го излъжим, така ли? Не искам да се убедя. Сега дали ще ме излъжете? Аз не мисля, че ще ме излъжете, но може да не успеете. Край на краищата. Както вие имате правомощия, така и аз имам правомощия. Нека всички да си изпълнят. Разбира се, че стоя на страна. Така,
Сега той ви покани да влезете вътре да установите самоличността му. И така видяхте наглия украинец и всичко, което избълва